Здравейко, брат Полев! Какво ще кажеш за мача с Кличко? Коста, слагал съм Конрад и виж къде съм се ударил. Спокойно, лекичко. Не се притеснявам за мача с Кличко. Аз мисля, че ще го победя. И ще спечеля всички титли, разбира се. Къв си ти, бе, Миндо? Ей, Кличко ще дойде там, та смачка, бе, момче. Не ме знаеш. Ще видна цяла градски циганчета, ще та смачка, бе. Извиняй, бате, починай да се правя. Извиняй.